днес слезнахме до плажа, да видим как е положението тук. Сега ще търсим местенца някъде да се настаним и после ще ви покажа. По първи впечатления, доста добре, водата е супер чиста. Пясъка е ситен, но в същото време е много на усещане, много като твърд. Ситен, но твърд е много странно. Почекаме за пиене кокоси. Сега ни ги приготвят. Може да видите. Ето ви се как изглежда бич бара. Ето тук сме се настанили на първа линия. Дегустирам. Ма различен вкус от това, което... Не, много е... Не, че не ми харесва, просто е различно. Не е типичен кокос, който сме свикнали. Просто е различно. Може би е нормално. Както ви казах, деве, че водата е доста чиста и благодарение на това се вижда дъното и има рибки. Всъщност има едни много интересни, които виждам за първи път, като зебра са. Ги нареках зеброви рибки. Сега ще опитам да ви ги покажа. Макар че водата е само малко по-бурна и не знам дали са тук все още. Сега ще проверим. Придохме на едно много красиво място с едни много хубави темпали. Обаче, тук е много ковче, че се стъмва супер бързо и наистина супер бързо, докато видиш, че започва да има залез и след 50 минутки вече е тъмно. В момента е 6:30 и може да видите сами колко е мрачно. Няма, вече слънцето е залязло, няма и спомен от залеза, но да, ще се разходиме. Те не работят темпалите, само около тях ще се разходим. Наистина е много красиво, много са хубави, много живописни. Тук има и много симпатични слънчета.
Да, малко е страшно. Все едно са като живи. Това как са го направили отдолу покрай дървото? С едно от дърво. То може наистина да е от дърво всъщност. Не. Не е дърво. Но е доста реалистично. Това е много традиционно за тук. Да знаете като идвате. Има навсякъде, навсякъде гущери. Гледайте. Като домашни животинки. Тук пред самите храмове, в ето тези, може да видите, продават риби, змиорки водни, не знам точно какво. И жената ни обясни, че се пускат, като влезеш в самия темпъл, в вода се пускат и отиват в морето. Я видим какво пише. Отдолу пише на английски. Where is English? Ето, there is. Окей. За какво са? Това е за прогрес в работата, змиорката. Значи всяка различна риба означава различно. Това е за прошка, forgiveness. А това е жабата. Я дай от друга страна да видим какво е. А те няма на английски. А те са същите просто, да. На друг език. Окей. Ами значи като дойме ще си купиме следващия път и ще ги пуснем. И директно от темпалите в мала дойдохме малко на шопинг, да разгледаме местния мол, какво предлага. Thank you. Next day. Нов ден е и отново дойдохме до темпълите, които бяхме онази вечер. Сега да ги видим и на светло. Желания се гърмят пиратки. Вкарват се в ето това там, което е направено от тухли. Палят се пиратките и гърмят. Ето вижте как излиза пушек отгоре. Днес е много топло и има супер много хора. Взехме си цветенца, свещички и клечки, които се палят. Сега ще си ги запалим ето тук отпред. Клечките се поставят пред самия храм и цветенцата се оставят вътре. Ако се чудите какво правят тук, сега ще ви обясня. Пред мен има три
статуи на трима различни будистки свещеника или просто свещеника, не знам точно как се казва. И също така има написана молитва на английски, която се чете по три пъти на всеки бок. Тоест три пъти прочиташ на единия, три пъти на другия, три пъти на третия. И след което се клатят клетките ето по този начин. Оттам откъдето си купихме цветята, ни дадоха едни хартийки, в които има златни хартийки, които се лепят ето тук на 30 бока. Сега ще залепя и аз моите. Те правят ремонт. Не може да влеземе, правят ремонт. Сега влизаме в последния, най-голям храм. Не знам, онази вечер беше затворен. Има още един етаж, който всъщност е тераса на самия храм отгоре. Тези храмове ги строят в момента. Тук как изглеждат отгоре. Ето и останалата част от храмовете. И влизам вътре, защото много ми пари на краката.
Не иска да ми ги вземе. Купихме си пиратки и сега отиваме да ни ги запалят ето там в онова, което ви показах малко по-рано, когато пристигнахме, за сбъдване на желания. Приключихме с посещението на храмовете. Отиваме да пием една студена вода. Че умираме от жега. И се връщаме в хотела. Днес ще останем на басейните. И утре продължаваме с останалите екскурзии, които сме си планували. За първи път виждаме и пием такива швепсове. Аз изех цитрус розбъри. А това е с лайм, манао сода. И това е с блубъри лемон сода. Много са готини, супер освежаващи. A few hours later. Приготвихме се и сега излизаме на крайбрежната алея, където искаме да направим малко шопинг на подаръци, да обиколим по сергейките, да разгледаме. Някъде най-вероятно ще седнем и да вечеряме, така че ще ви направя част от нашата разходка. Манго. После сме решили да си купим манго и да го пробваме, защото все още не сме яли манго. Може би някакви други плочета ще вземем да пробваме. Различни, които не сме яли. Правя сладолет. Все още има и коледна украса. Предполагам, че скоро ще бъдем махнати, защото коледа мина вече. Ето още малко украси. Другото много интересно тук е многото жици, кабели, които преминават в целия град. И когато вървиш отдолу се чува високото напрежение, как пръщи. Той в момента се чува, но не знам дали вие ще го чувате, защото е доста шумно. Ето още, може да видите какво става. Супер силно се чува, не знам едва ли вие ще го чувате. Но е доста трик. Прясна риба. Вау. Скоро, може би година, е разрешено легалното продаване и легалната консумация на марихуана. И навсякъде, буквално навсякъде, всяко второ магазинче е с магазин за марихуана. Съответно, може да се досетите, че и въздуха е такъв. Ето още различни плочета. А, мини ананас. Задължително ще купиме почта да пробваме. А, и мини мандарини. Тук е по-тихо и нарочно снимам, но все пак не знам дали се чува. После като обработвам ще разбера. Handmade направени сувенирчета. Сладки.
Има доста сувенири. Харесахме си ето тези слонски дупета за вкъщи. Много са готини дървени. Тук има още. Първата покупка е направена. Продължаваме с разглеждането. Започнахме да си търсим място, на което да седим да вечеряме. Харесахме се ето това заведение. Сега ще видим менюто. Какво предлагат. Ще решим дали ще седнем. Хей-ха. Поръчахме си го прети след неуспешните опити да вечеряме в заведение, тъй като седнахме в едно заведение, обслужването беше много зле, изключително зле. След това седнахме в друго, същото положение, освен лошото обслужване и храната беше доста кофти и просто решихме, станахме и сега бяхме покрай тези гофрети и ни съблазниха мострите и решихме да ги пробваме, сега ни ги приготвят. Thank you! Готови сме с гофретите, изглеждат много добре, почвам да ям, да не се разтопи сладоледа. Next day. Нов ден. Намерихме в съвсем близо до хотела ни в този плаж. Сега ще видим. Инстаграм изглеждаше доста добре. Сега ще видим как е наистина. Решили сме днес да бъдем тук. Ето това е бич бара. Наистина изглежда приятно, не е нещо вау. Брахме си да се настаним на първа линия, които са ето там. 10 000 бата е за цял ден. Включва всъщност консумацията за деня, кърпи и бутилка просеко. Купихме различни плодове, ще ги сложим в хладилника в хотелската стая да се охладят и след това ще ги дегустираме. Отново сме на Бангао Роуд и този път е много по-шумно, но има много повече хора. В момента се надвиквам, може да видите и сами. We'll be right back.
Тайланд. Next day. Здравейте, приятели, нов ден е. В момента сме на рецепция и чакаме всеки момент такси, което ще дойде да ни вземе и ще отидем да разгледаме стария град на Пукет. Днес сме решили да прекараме там деня. Денят е неделя и има някакви маркети, прочетохме в интернет. Какви са точно те, нямаме никаква представа. Сега ще отидем и ще разгледаме на място за какво става въпрос. Иначе стария град е известен с много интересна архитектура и цветни къщички. Надявам се наистина да е така приятно, както изглежда и в снимките в Google. Току-що пристигаме и започваме с обиколката. Ето там в края започват да се виждат интересните къщички, за които ви казах. Както виждате и сами, тук в стария град има много интересни магазинчета с супер готини неща. Продължаваме с обиколката, гледаме да купим и някакви подаръчета, защото наистина има много интересни неща. Влезнахме в един друг магазин и продават много яки хендмейд направени неща. Това е за лаптоп, това е примерно за таблет. Използвали са хартии от различни марки. Искам само да ви покажа чантите. Starbucks, IKEA, имаме един банан също на Starbucks. Тук има някакви плетени неща. Тук си харесах ето тази раница. Много е яка. И е хартиена. Направена е от хартия. Thank you. Много са яки. Ето тук има други. Тази също е от хартия. Вау! Влезнахме да се вземем кафенца в това много готино шудърско кафе. Много ни хареса как изглежда отвън. Когато бяхме онзи ден на островите на Пипи, минахме покрай една пещера на викингите, където казаха, че птичи гнезда
се произвежда някакви неща за пиене, които подмладяват вида ти, кожата и така нататък. Сега намерихме магазин, в който ги продават и се взехме да тестваме. Сега ще тествам. Як, ай опен. Няма миризма на нищо. Малко е странно. Жилирана вода с захар. Не е зле. Много сладичко е. Сега ще видим дали ще си вземем. Момичето ни изкара необработени гнезда с пера. И не мирише толкова зле. Ето тук също се продават. Тези са обработени, в смисъл почистени, а тези са не почистени с перата. Влезнахме да разгледаме магазин с тайландски порцелан. Всичко е произведено от порцелан. Има доста красиви неща. Един ресторант French Food and Thailand Food 69. Добре. Щом има и френско включено и 69. Всичко е наред. Вече приятна атмосфера изглежда. Винтич. Това е най-голямата забележителност на стария град. Тази кула с часовника. Там има и надпис Merry Christmas. Има и все още коледна украса. Избрахме си един много различен, нестандартен ресторант за обядване. Принцип ресторанта се води туркиш, турски ресторант. Но е в много различен стил. Отговарящ на цялата стилистика на стария град като цяло. Както видяхте от по-рано от кадрите, всичко е доста арт. Ще има и бенд, може би вечер. Много е готино. Обядвахме и се прибрахме в хотела. Вече сме тук на басейна, разположихме се. Имаше местенца, защото имахме притеснение, че късно по обяд няма да има места, но изгарахме късмет. Имаше местенца. Ще прекараме тук след обяда. За вечеря може би няма да ходим никъде. Все още не сме решили. Сега ще го обсъдим и ще решим дали ще правим нещо по-интересно или ще си останем в хотела и тук ще вечеряме. Но искам само да ви кажа, че ако планирате или сте планирали пътуване до Тайланд и конкретно за Пукет, задължително да посетите стария град. Сигурно ще ви хареса много. Това съм убеден. Районът е страхотен. Както сами, може би сте видяли и от кадрите, но не знам дали от самите кадри може да се добие реална преценка за самото място. Някак си по съвсем различен начин се усеща и се... Абе, посетете го. Next day. Следен ден е днес на плаж. Утре имаме още половин ден, който ще прекараме на басейна, така сме решили. Но това ви го казвам в
напред намисли, че ще се качваме сега на тези летящите парашути, където ги дърпат с лодка от водата. Сега отиваме с човека да ни качи на парашут. Ще питам дали може да снимам. Днес има и доста големи вълни. Но е много яко. Жалко, че ни е последен ден. Пия тунга на нея тунга. Капал кан нама. Тунга нама, пи. Пускам телефона да снима. Не знам какво ще хване. Хай. Yes. 1, 2, 3, running, okay? All right. Bye bye. Bye bye. Bye bye. One, two, three. Run, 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 run. Духа много силен вятър и ме клачи супер много. Мисля, че ще се приземяваме. Как беше? Много як. Не знам дали съм успял нещо с ним обаче, защото цял време телефона правеше така. Ама е много як. И е време да кажем чао на този красив плаж. Тази хубава вода, залез също така. Защото това ни беше последното плажуване в Тайланд. Но може би до година ще се върнем отново, защото на мен лично много ми хареса. Чао, Моренце!